От това видео ще ви покажем как лесно да свържете мобилното си приложение с вашия котел, само с няколко стъпки. Точно преди да започнете, свържете котела към електрическата мрежа. След това включете Wi-Fi местоположението на телефона си. Изтеглете приложението от Play Market или App Store. Можете също да използвате търсачката си и да намерите приложението, наречено Technics Smart Boiler. Вашето приложение е инсталирано, да се регистрираме сега. Моля, въведете номера на телефона си и кода за потвърждение, който трябва да получите на мобилния си телефон. Вашето потребителско име е вашия телефонен номер. Това потребителско име ще използвате по-късно, за да влезете и свържете вашия котел. Сега на вашия екран можете да видите мястото за сканиране на QR код. Сканирайте кода на стикера, който можете да намерите на вашия котел. Тази стъпка ще ви помогне да се свържете много по-бързо. Или можете да въведете серийния си номер, като натиснете бутона, който казва ръчно настройване. Докато въвеждате сериен номер, бъдете внимателни и проверявайте всички данни и информация преди да натиснете ОК. Затова се уверете, че свързвате точно вашето устройство. На този етап се уверете, че давате на приложението разрешение да използва вашата Wi-Fi мрежа и вашето местоположение. Сега нека свържем телефона ви с Wi-Fi мрежата на вашия котел. На дисплея можете да видите мрежата на име Tasmota и някои числа. Свържете се с тази Wi-Fi мрежа. Отлично! Сега нека свържем вашия котел с вашата домашна Wi-Fi мрежа. Изберете своята мрежа на дисплея и въведете паролата. Трябва ви точно паролата от вашата Wi-Fi мрежа, която споделяте с гостите или приятелите си. Изчакайте малко, докато вашият котел се свърже напълно с интернет мрежата. Понякога този етап отнема няколко минути, докато вашият котел се свързва с домашната мрежа. Сега можете да управлявате вашия котел с смартфона си. Включвайте и изключвайте котела. Задавайте мощността на котела. Можете лесно и да я намалите. Настройте температурата. Настройте температурата на отоплението. Когато управлявате режима си на отопление с смартфон, можете да планирате обхвата на температурата за седмици напред, като използвате седмичното програмиране. Изберете кои функции искате да приложите, докато настройвате режима. Изберете също и ден. Изберете удобни стойности на градусите за всяка част от деня. Задайте температурата за някои дни от седмицата с едно кратко натискане на бутон. Или можете да изключите котела за определени дни, така че да работи в режим против замръзване. Ако имате котел свързан към водонагревател, можете също да настроите температурата на загряване на водата. И последната препоръка – как да изключите телефона си от системата, ако искате да го замените или да превключите на друг потребител. Отидете в настройки, изберете нулиране на настройки на Wi-Fi модула. Това е всичко. Сега друг потребител може да се свърже с система за управление на котел. Ако имате някакви въпроси относно използването на нашето мобилно приложение, моля не се колебайте да се свържете с мястото на продажба на котела или да изпратите имейл, посочен в описанието на видеото. Благодаря, че избрахте Technics.